Easy go. И какво става, готини пичове? Аз съм Джимбя Геймър и реших моят канал. Така хора, днешния клип ще е на Brawl Stars и ще ми се разбрали с цялата банда да цъкаме заедно дуота, така че да започваме. Аз ще играя с спам. Не, всъщност, моят съотборник е спам, аз ще играя Дарил, хора, ще играя Дарил. И така, I'm ready. Така да видим другите от бандата, хора. Супер яко се получи. Така. Те печали, защо не дадат реди? Така. Чакаме и това печага. Той си избира си бролер. Добре, съм реди, супер. Добре, само томатото чакаме. Бъдете живи и здрави. Добре. Благодаря ти, Пич. И така, почваме дуото да видим, хора. Супер ги нагласих отборите, но нещо нямам интернет. Какво става тук? Хора. Нещо... връзката ми не е добра. Започваме лошо начало, да не се оправи. Съжалявам печагата, с който играя, ако губи заради мен. Много добре, че се оправи. Сега вече ще ги пръснем. Също така то нуб, приятел ми, както се пише. И той се казва, той ми ядеш, той се казва Зоцин, така че трябва да ги пръснем с него. Добре, тук ме пръскат хора просто. Това е нашия Пич. Какво си мисля, че прави? Добре, те пичаги от клана са супер яките, хора. Кеф са, че разцъкваме с тях. Тук ми сликнах, но важното е, че ги избихме. Така, тук го убих нашия приятел, смалихме един отбор. Тук ницата, къде беше, горе се пръскат. Така, 3 отбора, хора. Доста напрегнато ставам. Честно казано. И двамата ни фризна. Как, хора, смисъл... Добре, както и да е, хора, аз тракунах, но съжалявам за нашия печага, че заради мен загубихме. Така, хора, сега играх с нуб, така че сменям. Ще играя примерно с мистер Томато. Ето така, той ще играе с мен. Аз съм реди. В смисъл ще играя с Пени. Мисля, че ще е доста добър избор. Да, реди, хора, да видим сега как ще се получи. Всичко общо взето. Бандата е страхотна. Пичовете са супер яки, доста силни. И този клип ще стане супер уникален според мен. Само ето така, да си пуснем звука на играта. Все пак да чуваме. То пише газ. Така, Дани БГ. Чакаме го да напише нещо. Може ли соло? Не, братле, тук играем дуо. Затова сме толкова хора. Играем по двойки, да мога с всеки да играя. Нали вие искахте толкова да играете с мен. От бандата пишехте да играем. Така че... Тук дали ще има някой... Не. Добре, тук първоначално сме с 3. Надявам се.
Началникът тук ни притиска. На 400 кръв съм, измъкнах се тук някакси на късмет. Добре, поне сме с 3 колби с това печага, мистер Томато. Така тук дали ще има някой? Не. Значи тук правим. Добре, хора, нашата приятелка ни спаси, щеше мен да дръпне. Със сигурност мен дръпваше, но тя застана пред мен, за което ви благодаря. Така, трябваше да удара памет, хора, трябваше просто да я удара. Добре, хора, защо само нас притискате? Мале, хора, колко съм малко кръв и се рикошира патрона на Джесто, която е уникална просто. Нашата със сигурност няма да може да издържи, така че сме четвърти. За огромна жалост, хора. Ще играем още доста, бих казал. Ще играем с тези пичове. Така, премествам. Ще преместя, че този пич да играе с мен. Така ще ги редуваме, хора. В смисъл ще играя с всички. Никой няма да бъде игнориран. Така. Така си е, добре пиша. Браво, началник, браво, бе. Значи те взеха първо място, така. На този път аз ще играя с... Мисля да играя с кой. Еми с... хора, ще играя с Франк. Също така, ако чувате някакви излишни звуци, съжалявам. Супер е. Да, добре. Само чакаме пичовете да ядат. Аз съм сам. Мистер Томато, съжалявам, за което. Така, сега ще поканим. Това пичага да влезе. Защо реджеква? Значи, кой да поканим от клана? Всички са влезнали. Не, всъщност ето този не е влезал. От клана да влезе. Аз нямам интернет, не мога да ударя никой. Еми, жалко, хора. В смисъл, пак ще го поканим, пак става. Да влезе. О, да, този чака влезе. Супер. Хора, да, аз съм реди. Така, хора, супер се организира тук бандата. Мисля, доста спорни битки стават, макар че нямам победа, но това не пречи. Добре, тайпинг, тук Дани БГ пише нещо. Кавата ето не е дал реди, чакаме само тях. Моля се да дадат по-бързо реди. Той печага, защо лефтва? Мистер Томато, жалост, може ли с нуб? Еми, добре, кой го написа това? Само да прочита. Дани БГ иска да е с нуб, значи... Дани БГ го места ето така. Добре, хора, събрахме се. Заедно, влезе ли? Да, влеза. Еми, хора, аз съм реди. Заедно ще играе с мистер Томато. Калата е с добър, с 5000 купи началника и той, всички сме се поравни, хора. Само чакаме да дадат реди. Дани БГ, моля да се да реди. Давайте реди. Супер, хора, почнахме. Думам сега как ще се организират нещата, моля се само този път стоп чак да направим победа, ако има интернет, защото гледам, че нещо ни върви. Така, първоначално важното е да съберем доста колби в началото. Аз ги наричам така, имаше хейтери, които ми казаха как да ги наричам някакви, но аз така съм свикнал, както ви казах, и просто така обичам да си ги наричам колбички. От миналия апдейт приличка на колби, аз оттам така си ги наричам, така че
Тук това печага яко го заклещихме и го убих. За нас абсолютно всичко. Тая печага, какво си мисля, че може да направи? Мале хора, 400 кръв съм на късмет се измъкнах тук някакси. Тук някой сега ще му се случи нещо жестоко. С пауърчето, ето така. Тук ги пръсна хора. В смисъл с 7 сме. И мисля, че доста добре ще се справим. Сега тук убихме доста тимове, 10 коби събрахме, което е доста. Аз искам да се хилна в хила. Хора, доста кръв сме. И сега това ще е решаващия ни матч, хора. Да направим нещо с този удар. Но за жалост не ударихме никой. Което беше супер тъпо. Така. Ладно хора, как с тези бомби, какво става просто? Тук отново само килове правим. Тук хора, това просто трябва да е победа. 16 колби съм хора, това е просто невероятно. Хора, с 18 колби съм. 100 пичага просто, хора, ги пръскаме, просто казвам ви. Той пичага е уникален. Франк пълна хора, ние сме в Poison. И да, GG хора. Това беше доста сладка победа, бих казал. Направо си ги разцепихме хора, доста съм доволен от тази битка. Нищо е... Така хора, сега сменям да играя с... Ще играя този път с началника, искам да го пробвам. Мисля, би трябва да ще играя с всеки. Аз този път ще играя Брок. Да, ще играя Брок. И съм реди, да. Също така ще изиграя тази и още една игра. И да, мисля, че това да е за клипа. Доста як стана според мен. Направо хора, миналата игра с Франка направо ги пръснах всичките. Вие видяхте колко кила направих. Някъде към 20 колби бях. Така че, да. Сега чакаме двама пичове офлайн. Защо има офлайн? Печагата, сори, ама го киквам. Ще сложа... Ето, печага да не се съгласи. Тук приехме един печага. Мисля да му пратим покана. Добре, Александър Беге ще влезе. Но този път ще го разместя, ще играе ето така. Аз съм реди. Чакаме другите пичове. Александър чакаме, Заза чакаме. Само Зазата е нуб. Добре хора, почнахме. Да видим сега тази игра с началника как ще се справим. Дано направи и тази игра победа, ще съм изключително доволен. Тук направо ги пръстахме тези. Така тук огъня ми би доста демидж. Хора, за малко да ударя. Тук няма тим. Тук не играем просто тим. С тим е изи. Добре, тук играят някакви с спайк. Тук не трябва да умираме. Супер хора. 7 колби сме отново. Доста колби събираме напоследък тези игри. Добре, тук прецених. 600 кръв съм отново. Да, наша умрявам. Александър Беге тук. Мисля, че ще спечели. Доста колби са. И отново мен гонят. Та машинка, какво прави тук въобще? Топ, чакай, защо искам мен да цепи. Искам си изхъбити тъпия пауър. Добре, как ще ме оцелиш? Нашия пчага дано избяга. Браво, пчага. Добре, нашия началник е доста добър плеер.
Според мен те са с 13 със сигурност първо място. 5 човека не спектейтват. Така, аз се спалвам, имам пауър. 5 човека. За колко ми трябва за пауър само? Това наистина. Аз съм на ланшот. Тук сме шоудаун. 10 000 кръв има. Еми да, хора, тук нямаше какво да направим, но поне шоудаун с началника. Добре се получи играта, така се сменям. И последно, добре, тук пак ли лефта Дани БГ ще влезе? Нямаше как, да. Добре, сега тази игра ще играя, с кой не съм играл. Мисля, че с Дани БГ не съм играл. Така ще ги сменим. Много пас няма да играя Брок, ще играя този път Пам. Не, обърках хора, ще играя Анита. Той ще играе Франк, супер тим. Така. Добре, чакаме на нашите приятели да почват. Само един отбор не е дал реди. Така хора, това ще е последна игра. Чакаме калата и да, почваме. Хора, много ме кефи така да снимам клип с вас. Честно ми казвам, много яки клипове се получават. Надявам се, ако може да се върнем към 10-15 лайка на този клип, ще съм супер доволен. Така че да, вярвам във вас. Един не спектейтва, добре. Тук откраднах Коби. И мисля, ето така да избягам, хора. Как избягах от всички просто? Видяхте ли просто как избягах от всички? Добре, тук ни оцелиха много гадно за едно. Мистер Томато отново са тим. Нашия съотборник умря. Съотборник, прощайте. Така че сега трябва да кампим малко, да се спалнем. То за едно не знам какво иска от нас. Добре, това нашия печага какво прави? Добре, защо ръшка толкова много тимове? Аз това не мога да разбера. Но каквото и да е, хора. Четвърти сме. Важното, че нямаме играят пето място. Така, сега ще изчакаме другите да си довършат игрите. Да. Еми хора, някакво ги чакаме, в смисъл те си доиграят игрите. И да, това беше този епизод, нямам да ви харесал. Ако е така, надявам се да пръснете лайк бутон, да споделите клипа с приятели. Също така, ударите към банката след като се абонирате. И да, аз бях Team by Gamer и чао хора.